Целият ми живот се промени, когато един ден тези странни карти започнаха да валят. Отначало ни се сториха безобидни и с няколко деца измислихме страхотна игра. Но после осъзнахме, че картите изобщо не са такива. Те притежаваха сили, идващи от друг свят. Казвам се Дан. И заедно с приятелите ми Руно, Маручо, Джули, разбира се, господин Железния Шун и Алис. Ние сме Бакуган бойците! Бакуган, една цел, два свята! Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрян си до стена, напрегни рамена. Нощта е в теб сега. Последната борба. Влез в битката, следвай целта. Нищо забравиш страха. Печелиш, да, ти си Бакуган.